Здравейте, аз съм Адриан Борисов и съм един от виновниците за Salesforce Conference. Здравейте, аз съм Ива Кутлова и съм директор големи корпоративни клиенти в Инвестбанк. Аз съм Велко Кузманов, основател на VK Sales Agency и автор на бестселъра "Как мога да продам всичко". Аз съм Славянка Стойкова, предприемач и собственик на Crimson Professional Cosmetics, дистрибутор на професионална козметика, Skandor и VM Corporation за България. Казвам се Христо Колев и отговарям за e-commerce бизнеса на TBI в България. Аз съм Елена Рамчева, изпълнителен директор на Метрика ЕОД, част от групата на Mediapost Hitmail. Аз съм Полина Тоскова и имам над 18 години опит в картовите плащания. През последните 8 години управлявам търговските операции на MyPost в България. Здравейте, аз съм Симеон Лазаров, съосновател на доброволческата инициатива "Не си сам" и ще бъда част от Sales School Conference 2025. Тази година ще проведем 4-то издание в зала Витоша на Интерекспо Център София. Очакваме ви там, за да научите повече за това как се прави бизнес.